В Forever сме поели ангажимент да даваме своя принос за опазването на околната среда. Всичко започва още от плантациите с алое, където захранвани със слънчева енергия помпи и системи за капково напояване осигуряват вода на всяко растение по-отделно. Така намаляваме разхода на вода с 90%. Допълнително намаляваме отпадъците, като използваме корите на обелените алоеви листа за наторяване на почвата, а водата, с която мием листата, също се връща обратно на полето. Но не само ние работим за околната среда. Знаете ли, че 20 растения алое преработват същото количество въглероден диоксид в кислород, колкото едно дърво? Над 50 милиона алое вера растения в плантациите ни пречистват въздуха на планетата от стотици милиони тонове въглероден диоксид всяка година. Продължаваме да правим решителни крачки в целия си затворен цикъл на производство към още по-екологични практики. Повечето опаковки на Forever продуктите се рециклират, включително тези на най-продаваните ни алое вера напитки, които сега са в опаковки от 100% рециклируеми материали. Непрекъснато търсим нови опаковъчни решения и алтернативни материали, които да поддържат ангажимента ни към околната среда, и си партнираме с опаковъчни компании, подкрепящи зелени производствени процеси. Но не спираме до тук. Транспортните кашони на Forever са от 85% рециклирани материали и се печатат с екологични мастила. Рециклираме над 200 тона ВЛПП всяка година, в допълнение към пластмасата, използвана при производството. През последните 3 години Алоe Vera Америка, която управлява всички наши производствени мощности по света, получава наградата Син Палец от градската управа на Далас за ангажимента си да пази водните пътища чисти, в допълнение към наградата за програмата за предотвратяване на замърсяването. Това са само няколко от многобройните стъпки, които Forever прави, за да оказва положително въздействие върху околната среда и върху общностите, в които живеем и работим.